ни готви новия ни век. Трябва ли съвсем да спрем да мислим? Това ли е основната им цел? Но кой ще научи робот да плаче от радост и болка? И как да обича до гроб, ако трябва да мрази, то колко? Могат ли любов да програмират с принтер да изваят те сърце? Дано да не е късно да се пробудим от съня дълбок, процеса да прекъснем и да се върнем пак при Бог. Но кой ще научи робот да плаче от радост и болка? И как да обича до гроб, ако трябва да мрази, то колко? Бавно се превръщаме в машини. Това ли е основната им цел? Роботи проверяват дали съм истински човек. Това ли за награда ни готви новия ни век? Бавно се превръщаме в машини. Бавно се превръщаме в машини. Бавно се превръщаме в машини.